Жреца нали трябва да живее? Ето къде са слагали градите. Както на това, на Перперикон. Да. Както на Перперикон. Добре излезе от банята, тук е за главата. Кое тук е сега с глеб? Ето и тук засечка има. Ето е засечката. А и тук има места пало. Засечка. Керамика има. Ето ти засечката къде. Ето тук засечка. Само където отгоре. Това нещо с мандало са спирали водата. Сега тези дупки почват, за тези дупки горе. Всяка фамилия си имало дупка си правила жертвоприношение. Вино е слагала, други неща. Горе има стотици. Тези дупки има. Дай да нося нещо, бе.